Заповядайте на коледния концерт на хор Детска китка. Ще чуете коледно-новогодишни песни от трите състава на хора – подготвителен, стажански и концертен под диригентството на три дами – Джулия Озунова, Златина Делирадева и Яна Делирадева, на рояла Соня Запрянова. Очакваме ви на 19 декември, четвъртък, от 19 часа в залата на Военния клуб. Вход свободен!